Добре дошли на нашето хомеопатично доказване. Благодаря ви, че станахте част от него. И ако имате в момента вече лекарствата при вас, отваряте кишенцето, на която пише 30C и взимате само една гранулка от потенция 30C. И това ще ви бъде задачата всеки ден, плюс една настоятелна молба да не пиете кафе и да не ползвате мента и камфор през това време, докато трае доказването. Сега разбирам, че тая молба за някои от нас е трудно осъществима. Имам предвид кафето. Ако сте толкова кафеджии, нали, от време на време взимайте, ама по-малко. Защо? Защото според Ханеман кафето може да попречи на хомеопатичното лекарство да си развие действието. Един вид за чистота на доказването аз го приемам като някаква жертва в името на науката, обаче не мога да ви задължа. Отивайки на сайта на хомеопат на годината homeogot.eu, имаме тук доказвания. И в доказванията имаме инструкции. Първо, искам да сте сигурни, че нищо няма да ви навреди. При потенция 30C няма дори и следа от изходната субстанция, като самата изходна субстанция, тя сама по себе си е безвредна. Гранулите са импрегнирани с алкохолен разтвор, след който той пък се е изпарил и не съдържат никакви фармакологично активни вещества. Няма опасност нито от алергии, нито от непоносимости, нито нищо. Ако през това време нещо се разболеете и ако получите някакви симптоми, няма да е сигурно дали това е просто защото сте настинали или нещо там ви е хванал вируса, или са симптоми от лекарството. Тоест, ако сте сравнително здрави, в смисъл не става дума е така да ви потече носа за един-два дена или нещо някъде да ви заболи. Ако това се случи, просто го отбелязвате в дневника си за доказване. След малко ще ви кажа за този дневник. Ако нещо тръгнете да се разболявате повече, ще ми се обадите лично. Моят телефон е 038 540 442, за да обсъдим вашите симптоми и да видим нататък какво ще се случи. Никой не е застрахован от това да не се разболее по време на хомеопатично доказване от нещо друго. Ако вдигнете температура, ако се разкашляте, ако някакви такива неща, веднага се обаждайте да видим какво точно правим нататък. Ако имате ясни симптоми на нещо, аз ще ви предпиша и след като ви се оправят симптомите, пак ще продължите да си взимате потенцията 30C, докъдето сте стигнали. Продължаваме в етап провеждане наблюдение преди приема. В продължение на 3 дни преди началото на доказването се записва обичайното състояние. Вие си знаете какво ви е било. Можете да напишете това нещо в дневника за доказването. След малко ще ви покажа дневника къде е. В момента провеждаме тази беседа, която е за изясняване на целия процес. Лекарството се приема сутрин на чиста уста. Защо сутрин? Защото идеята е, че то действа в следващите там минути, часове, разгръща действието си и за това е хубаво човек да бъде буден, за да си усеща симптомите. В някои дни, ако го приемате вечер, тогава пък е възможно да получите някои интересни сънища. Ще ви добавя и да приемате от време на време вечер заради сънищата. Можете да го приемате до една седмица. Повече не дейте. Ако вие сте чувствителни, би трябвало бързо да се появят някакви състояния, които са ви различни от това преди доказването. Ако не сте чувствителни, колкото и да го взимате, се тая. Тук веднага казвам, че не всеки човек става за доказване в този смисъл, че има хора, които, каквото и да им дадеш, освен ако не е тяхното лекарство, реално нямат никакви симптоми, никакви реакции. Аз не знам кои от нас ще получат и кои няма да получат. Не дайте да си въобразявате, че получавате, ако не получавате някакви по-ясни неща. От друга страна, не дейте да си мислите, че нищо не се случва, ако дори и дребни неща се случват. Лекарството може да промени
от една страна настроението, от друга страна апетита, от трета страна да промени обичайната ви енергия в някаква посока временно. Тук ще ви кажа за първото доказване на Ханеман. Нали, той самия казва, когато прочетох, че хинина лекува малария, защото е горчив, аз реших, че това е голяма глупост и реших да видя какво ще стане, ако почна да приемам хининова кора. И всеки ден приемал определено количество, което обаче не е било хомеопатично, е било в материални дози. Всеки ден приемал определено количество и след известно време му се случило нещо като малариен пристъп. И той казва, получих всичките симптоми на малария и като спирах хинина, и тези симптоми много скоро след това отминавах, преставах. И пак като почнах да взимам, пак ги получих. И така той стига до извода, че това, което те разболява, може да те излекува. В наши дни ние не правим доказване с сурови субстанции, освен ако някой случайно вземе нещо да се натрови. Между другото, такъв е бил начина, по който е установено действието на лекарството агарикос. Нали? То се прави от червена мухоморка. Не знам дали сте информирани по въпроса, но има така наречения микродозинг или микродозиране. Ядеш червени мухоморки, които трябва да са изсушени в продължение на 6 месеца, за да не са отровни толкова. И получаваш там подобрение на съня и така нататък. Който се интересува, може да види. Но по принцип в хомеопатията сега за доказване се използва потенцията 30C. Със същата възможност може да се използва и 12C. 12C е някъде на границата между физическия свят и нефизическия свят. Може да има тук-там някоя молекула останала, но всъщност практически е много малка вероятността. По принцип, всякакви видове хомеопатични лекарства от 6C нагоре са напълно безопасни, защото това е разреждане 1 към 1 милион, което и най-токсичните вещества няма как да подействат в такова малко количество, особено ако се вземе само една гранула, където пък там, освен това, и количеството 1 към 1 милион е много малко. Теоретично, ако изпиеш 1 кило 1 към 1 милион, в него може да има нещо, което да те евентуално да ти даде някакви симптоми. Но на практика, от гледна точка на безопасността, като ти се даде под формата на гранула, ти няма как да изпиеш 1 към 1 милион. Дори да изядеш 80 гранули, което е стандартното в едно шишенце, там в тия 80 гранули има една капка от изходното вещество, което пак няма как да те отрови. Това ви го казвам отново от гледна точка да знаете, че е абсолютно безопасно това, в което ви каня да се включите. Аз самия също така ще ги приемам заедно с вас. За съжаление, аз знам какво е лекарството и затова едва ли ще бъда толкова обективен, но пък от друга страна, все пак някакво преживяване ще има, което е интересно и може да бъде полезна част от доказването. Когато го приемете сутрин, се наблюдавате през деня. Когато го приемате вечер, гледате дали има някакви по-особени сънища през нощта. И всичко това се записва в дневника за доказване. Какво означава на чиста уста? Означава да нямате вкус в устата. И означава преди това и след това около 15-20 минути, нали, половин час е пожелателно, но не е практично винаги. Зависи кой как бърза за работа, кога ще закусва и така нататък. Но поне тия 15 минути да ги има, да нямате вкус в устата. Това какво означава? На практика, моя съвет е вземете си една четка за зъби Soladей Eco от Aquasource, които сте в Aquasource, знаете за какво става дума. Които не знаете, това е четка за зъби с едно специално такова вътре, една пръчица, която отделя иони и тези иони водят до разтапяне на плаката. Общо взето много полезна. Тя работи без паста. Само с светлина. Тоест или срещу слънце, или срещу някаква лампа.
изчетквате си зъбите и нямате никакъв вкус. Ако искате да ползвате паста, ползвайте я в минимална доза и то хомеопатична, т.е. да няма вътре мента. Това е всеизвестно, но въпреки това искам да го кажа. Обаче, нали, след хомеопатичната паста, пак здраво изплакване на устата и чакате няколко минути, докато ви се махне вкуса. Примерно поне 10 на 15 минути. И след това взимате една гранула. Другия вариант е закусвате, изплаквате устата, там миете зъби, каквото правите и чакате да мине известно време. През това време лекарството е при вас и си взимате една гранулка. След хранене пак така поне 20-30 минути. Тук въпросът опира и до съхраняване на лекарството. То ви е било изпратено завито в фолио. Моя съвет е това фолио не го хвърляйте, а завивайте си го около него за всеки случай. Електромагнитните влияния са навсякъде около нас. Много е трудно да няма електромагнитни влияния. Не знам доколко това въобще влияе върху хомеопатията, но ви го казвам, примерно, ако решите да го взимате докато сте на работа, да не го слагате до GSM-а, без да е предпазено с увито, умотано във фолио от всички страни. Такова алуминиево фолио. Нали, идеята е да се направи клетка на Фарадей, което по принцип тя трябва да е заземена, ама все пак колкото е по-в някакви метални неща, толкова по-малко вероятно е да се развали. Ако сте си в къщи, дръжте го някъде на хладно и на чисто място, да не ви е при парфюмите, да не ви е най-близко до рутери и такива неща. И пак това е едно пожелание, защото те рутерите излъчват и навсякъде и дори да нямате вкъщи, комшиите имат и като включите Wi-Fi, виждате 20 мрежи. Нали? Но длъжен съм да ви го кажа все пак. И наблюдавате се. Примерно, ако се появят някакви необичайни, подчертавам, дискомфортни, некомфортни усещания, веднага прекратявате. Това означава, че вие сте чувствителни хора и вече сте започнали да влизате в лекарството и оттам нататък няма нужда да го взимате отново. Нали, това е, пак казвам, безопасно е. Нали, всяко едно лекарство се използва в практиката за лечение на някои симптоми. И тези симптоми, макар и в лека степен, при по-чувствителните хора по време на доказването могат да се появят. Ако при вас се появят такива симптоми, това означава, че сте чувствителни и като спрете да го приемате и симптомите ще спрат. Обаче може да означава и друго нещо, че това лекарство за вас е много ценно и полезно, защото то е влязло в някакъв вид резонанс с вашата енергийна система и това означава, че след това временно, да го наречем в кавички влошаване или по-точно след тази реакция на организма, се предполага, че след това ще настъпят много полезни за вашето здраве неща. Давам ви пример, кашляте, доктор Найнов, какво да взема? Ми вземи това, добре, ама то не ми помага. Ми вземи това, добре, ама и то не ми помага. Вземи това, да, това много ми помогна. Тоест, както в хода на хомеопатичното лечение, понякога се случва, че дават се лекарства, които не са достатъчно подобни на състоянието и те реално нищо не правят. Защото не са симилимум, т.е. не са най-подобното лекарство. В хомеопатията имаме симилимум и имаме и симиле. Симиле означава достатъчно подобно, за да подейства и да донесе до някакво облегчение, а симилимум означава това, което ще те излекува едва ли не от всичко. Като го вземеш, ще се получи този ефект. Вау, егати, какво се случи, егати, аз такова нещо не съм очаквал. И аз не вярвах на хомеопатията, ама като ми дадоха еди какво си лекарство и то веднага ме закова. Преди кашлях като магария, след това все едно се пресече, нали, кашлицата. Тоест, ако вие навлезете в това лекарство, то може да е за вас симилимум, а може да бъде и симиле. И в двата случая ще получите симптоми и след това ще получите полза.
Доста съм обстоятелствен, но понеже за първи път водя такава група за доказване и понеже искам всичко да бъде ясно, затова моля да ме изтърпите. След което на 10-тия ден от началото на доказването, значи минават между 3 и 7 дни, през което време взимате лекарство. Ако след седмия ден нямате някакви супер разтърсващи такива изживявания, нещо, което да ви накара да спрете, нещо, което е много ясно реакция на организма, оттам насетне чакате още 3 дни да стане 10-тия ден от началото на доказването, да са минали няколко дена без лекарство, може да почакате и до 15-тия ден. Нали, ако се колебаете, ми се обаждате, аз ще бъда на разположение през цялото време и взимате само една гранула от потенция 200C. За тези от вас, които са много чувствителни и които са получили повече симптоми от 30C, може да направите нещо друго. Да разредите тази гранула в 100 мл вода и да вземете само една чайна лъжичка, да я държите в устата максимално дълго време, докато се разтопи, разнесе, приглътнете и така. Смята се, че в устата и особено под езика има силно кръвоснабдяване и инервация, която лесно пренася информацията от лекарството. И затова хомеопатичните лекарства винаги се държат под езика до разтопяване, демек в устата. Не се гълтат. Ако след като вземете тази доза, нямате нищо, което да ви смущава или да ви притеснява, примерно правите го сутринта. След това можете да вземете още една лъжичка и вечерта. Ако до другия ден нямате никаква силна реакция, ако искате другия ден може да го прескочите и на третия ден да вземете една цяла гранула 200C. Защо го правиме това допълнение? Аз ще го отразя и тук в сайта. Защото да сте напълно сигурни и спокойни, че са взети абсолютно всички мерки да нямате дискомфорт по време на доказване. И това е. След това вече нищо не взимате и молбата ми е след това максимално колкото е възможно никакво кафе. За ментата е ясна, нали? Просто няма да смучите ментови неща. Не е такава драмата. Обаче някои без кафета се разтрепервате и така нататък. Тук вече не знам какво да ви кажа. Ако можете, бъдете без кафе. Ако не можете, приноса ви към доказването вероятно може да бъде повлиян. И след като сте взели потенция 200C, да кажем, че това ще бъде някъде около 10-15 число на този месец, оттам нататък ще се наблюдавате. По принцип наблюденията продължават до 30 дни след първия прием. Възможно е да имате значително подобрение на цялото ви състояние, възможно е нищо да не се случи, възможно е да имате определени симптоми на доказване, които ще отминат, но който е чувствителен, едва ли ще ги получи на 30-я ден. Но все пак, горе-долу, така до към 10-15 декември е възможно да има някакви симптоми, които да имат някаква връзка с това, че сте приели една доза в средата на ноември. И тези неща се записват, като трябва да се записват горе-долу с точна дата, нали, и час. Това с часа е малко излишно, но все пак по девешки, нали? А пък и на вас не ви струва кой знае какво. Така че записвате ги в дневник. И през това време не се употребяват силни стимуланти по време на доказването. Какво да правите, ако имате по-силни симптоми? Сега неприятни симптоми от това лекарство да се получат е малко вероятно, но все пак аз съм длъжен да го включа това нещо в доказването. Ако симптомите са леки, просто по-нататък не приемате нищо. Тоест, примерно, взимате днеска 30C и утре се появяват някакви симптоми, които са ви неприятни. Няма да взимате повече 30C, ще изчакате да спрат симптомите. Ако спрат, можете пак да вземете и да видим дали тогава ще се появят.
естествено, свързвате се с мен и ме уведомявате за това нещо. Ако се получат симптоми, които са ви така по-неприятни, обаче не са тип настинка или нещо такова, по желание може да потърпите известно време, защото това означава, че сте влезли в резонанс с лекарството и това означава, че след това ще имате подобрение. Ако не отминат за известно време, може да вземете някакъв ментор бомбон или да пиете една чаша силно кафе или да се разтриете с нещо с камфор. И това са неутрализатори или антидоти на хомеопатичното действие. Отново подчертавам, че всички симптоми, които може да ви се появят, те са временни, преминават за броени дни след като антидотирате или дори за броени часове, а пък и без антидотиране пак преминават и не оставят никакви вредни последствия, напротив, полезни са за здравето. Защо? Защото се е задвижил закона на подобието. И ако искате, в един момент не ви кефи, нали, имате си други работи и така нататък, можете да прекратите участието си без обяснения, без последствия. Само молбата ми е, ако решите да прекратите, да ми се обадите, за да знам. И след което събираме всичките данни от доказването и ги обработваме, групираме симптомите, нали, това е моя работа и вече сравняваме кой какво е усетил и доколко имаме някакви общи теми по време на тия усещания. И това ще бъде най-интересната част от доказването, защото тук разчитам на вас да ги обсъждаме групово. Още повече, че аз тогава ще съм ви казал вече кое лекарство сме доказвали и вие ще знаете, даже не само, ами ще ви кажа и някои други неща във връзка с това лекарство. И вие, сравнявайки своите симптоми и своите състояния, вече с самата субстанция, от което сме направили лекарството, вече ще имате друга гледна точка върху това, което ви се е случило. И ще можете да дадете много ценен принос за разработване на лекарствената картина и съответно по-късно материя медика. Тоест, когато човек е взимал нещо и то му е променило състоянието, но той не знае какво е взимал, така винаги така се правят всички хомеопатични доказвания. Нали? И след това, като разбере какво е взимал и като медитира върху това, което, нали, върху тази субстанция, това вече е другата част, която се нарича медитативно доказване. Нали? Ти като знаеш какво си взимал и като знаеш какво то е предизвикало в тебе, да направиш връзка между субстанцията и между своето състояние. Тук играе така наречената доктрина на сигнатурите, или това е учението за сигнатура е нещо като подпис, ама не баш, нали, а по-скоро учението за връзката между външния вид на нещо и неговото действие. Давам ви пример. Планетата Марс в астрологията е свързана с остри неща, с пробождащи, такива, които те карат да кървиш. И има определени растения, които са под нейно влияние, от сорта, например, лютите чушки или такива трънливи работи, като кактуси и така нататък, нали? Което като се захванеш с тях, ще кървиш. А пък морковите, като ги разрежете напряко, и те изглеждат също като око. Нали, по средата имат нещо като ирис, в средата даже имат точка като зеница и за това се смята, че, нали, морковите са полезни за очите. И после се оказва, че този бета-каротин, който има в тях и другите каротиноиди, те са много полезни за подхранване на зрителната острота и така нататък. Тоест, когато вие разберете кое е лекарството, интуитивно като се свържете с неговата същност, след това, като си сравните вашите състояния, ще си кажете, аз тогава получих еди какво си настроение, значи следователно това настроение е свързано с еди каква си страна от точно тая субстанция. И също така всички ваши данни ще се пазят анонимно за целта. Тук това е вече, нали, моя работа
всичките, които участвате в доказването, ще ви изпратя номерче, което ние с вас си го знаем, обаче останалите не знаят кой човек е. За да може накрая, като нали, да се пазят, така да се каже, в тайна вашите лични преживявания. Тоест, няма да бъде Мария, а ще бъде примерно номер 25. И те номерата са произволни, така че ще ви ги разпратя на всичките по имейл. И сега остава само да ви кажа за дневния отчет на доказващия. Имате два варианта. Единият вариант е, ако не ви се занимава да го правите онлайн, просто взимате си една тетрадка, пишете си личния код отгоре, за да не става дума кои сте и какви сте, и по дата и по часове, примерно пишете на ръка на 15 еди какво си, 15 ноември в 18 часа и си описваш някакво настроение и емоция. Или ето тия всичките неща, настроение и емоции, умствени и емоционални промени, сън и сънища, физически усещания, енергия, апетит, жажда, храни, които искаш или не искаш, полова система и сексуалност, ако има нещо необичайно или неприятно и нещо допълнително, това си го пишете в една тетрадка. Някаква, нали, тя може да не е в тетрадка, може да бъде в документ на Word или някакъв текстов документ, където може да си го направите по същия този начин, но ако ще пишете на компютър, по-добре идвайте тук и пишете. И тук лекарството алиум цепа се прави от лук, нали, ама от кромит. И тук трябва да напишете кромит. Ако не стане от първия път, ще ви се даде нов въпрос, който е, например, основателя на хомеопатията се казва и тук ще напишете Ханеман. Нали? Има такива няколко простички неща, които всеки човек, който се интересува от хомеопатия, ги знае. Тоест това тук е за защита от спам. И от тук, като изпратите отчета, ще получите, че едно обратна връзка, че вашия отчет е изпратен. И тук имаме инструкции за попълване на дневния отчет. По принцип е добре да си отделите някакво време там, което ви е удобно във всеки ден от седмицата и тогава да го попълвате. Обаче можете да го попълвате и няколко пъти на ден. Няма проблем. Както виждате, тук имаме задължителни полета, където пише личен код и дата и час. И най-накрая отдолу защитата от спам е задължителна. Всичкото останало е свободна България. Ако искате тук пишете, ако искате тук пишете. Където и да пишете, нали, това нещо веднага се събира в една централна база данни, което после ще ни бъде улеснение да го обработваме, в това число и с изкуствен интелект. Ако го пишете на вашите тетрадки или хвърчащи листове, нали, пак нямам нищо против и пак с благодарност ще приема всякакъв вид принос. След което обаче ще трябва да ми го пратите. Най-добре е да ми го снимате на телефона и да ми пратите картинките, за да не се занимаваме с бумаги и неща. И тогава аз или там ще помоля някой да го обработи и да го вкараме в база данните. Без да анализираш какво означава това, примерно сънувах някакво същество, което ме ухапа или нещо такова, нали? И това е до тук. Не трябва да казваш, това вероятно означава свекърва ми, дето, нали, оня ден се карахме или някакви такива неща. Тоест, при доказването не ни интересува личния анализ на човека, който получава симптомите, интересува ни само факта, че примерно е сънувал еди какво си. А вече по-нататък, когато започваме да изработваме картината на лекарството и като знаете вече какви са фактите и какво сте сънували, тогава вече може от 2-3 съня на различни хора или на един и същи човек да излезе някаква обща тема, която да я проанализираме и тогава вече вашия принос чрез анализ и чрез вътрешни прозрения и чрез интуиция ще бъде много, много ценен. Тоест, ние правим лекарствената картина заедно. Нали? Това, че аз, примерно, знам малко повече хомеопатия от някои от присъстващите,
нищо не означава. Еднакво ценни са всички, които участват, имат еднакво право да дават предложения за какво се е случило. Ако някой ден нямаш промени, просто си напиши, нали, като отвориш тук и като пишеш личен код и дата и час, и после като минеш от тук и като кажеш, ами то нищо не се случи, обаче изведнъж примерно решаваш, че си получил някакво боцкане в лявата ръка, нали? И си припомняш какво се е случило. Предимството на онлайн попълването е, че е много лесно после за обработка. Предимството на физическата тетрадка е, че ти си живееш твоя си живот. Нали, това, че си взел една гранулка, не е кой знае каква драма. Обаче, примерно в 3 часа след обяд, когато си някъде там по задачи, изведнъж се усещаш, че нещо си почнал да усещаш. И тогава, ако имаш при себе си физическа тетрадка, ще ти бъде много лесно да извадиш и с един молив вътре да си напишеш. Или някакво малко тефтерче. Моя съвет е, вземете си едно малко тефтерче, което лесно се побира в дамска чанта. И вече по-нататъка, по желание, можете да го прехвърлите тук онлайн, но няма да ви изисквам това, защото, нали, не сте длъжни. Това си е по-нататъка моя задача, като ми изпратите вашите записки. И така минавате през всичкото и казвате, примерно, днеска супер много ми се правеше секс и го разбих мъжа ми. Тук ще го отбележите, че имате повишено сексуално желание и то за еди какво си. И понеже отгоре имате само един номер, никой не ви знае кой е. Тук има още някои такива, ще си ги прочетете, те нямат нужда от никакво обяснение. Това доказване от много време го подготвях, обаче то няма как да се случи нещо, докато не почне да се случва. Някои хора ще го започнат по-късно, някои хора ще имат въпроси, нали, нещо ще се случва и аз ще бъда на разположение на всички през това време и се надявам и някои други от колегите също така да проявят такова желание и ще се разпределим постепенно в по-малки групички. С всеки двама-трима души ще работи по един супервайзер с течение на времето. Говорил съм с няколко души по въпроса и те са ми казали, че да, могат да помогнат. За сега, следващото, което може да очаквате от мене, ще изпратя на всеки от участниците на личния му имейл номер за хомеопатичното доказване. Когато приключи това доказване, в знак на благодарност за това, че сте участвали в доказването, ще ви дадем един промокод, с който можете да си пазарувате от аптека Авита с отстъпка. Който желая, разбира се, то не е задължително. Така че, ако предвиждате нещо да си накупите, нали, някакви хомеопатични лекарства, ако не са ви толкова спешни, оставете го за месец декември, когато ще ви се връчат съответните промокодове. Искам да ви помоля и нещо друго, понеже това лекарство може да бъде доста полезно за някои мъже. Ще ви бъда много благодарен, ако навиете вашите половинки, които сте женени, да вземат участие и те в доказването. Затова тези, които са 30 гранулките, са повече на брой. Те са 20 гранули, за да може да има, нали, за двама души, 2 пъти по 7 дни са 14 и там ако някоя се разсипе, да може и двамата в семейство да го взимате. Ще бъде много интересно, ако взимате и мъжете и жените. Също така, ако имате бащи или там някакви други такива важни мъже около вас или синове на възраст над 18 години, помолете ги да се включат и те в доказването. Ако това нещо се случи, как да вземат в доказването участие? Ето тук, където пише записване за участие, пишат си името и фамилията. Тук, където пише улица, блок, апартамент, молбата ми е да напишете, понеже това е задължително, нали? Тук трябва да се напише имам лекарство. И долу пак си написват адресите. И когато тук пише имам лекарство, ние няма да го изпращаме, защото знаем, че това е някой ваш човек. Важното е да му имаме името, фамилията, нали, телефона за връзка и дата и час на раждане.
Защо дата и час на раждане? Защото след като ги обработя тези данни, с помощта на астрологията ще видя кой човек евентуално после за какво да го питам. Ако искате по-нататък да си правите хороскопи при мене, ще бъде на половин цена като благодарност за това, че сте участвали в доказването. Тоест ще гледам по всякакъв начин да ви глезя като хора, които сме участвали заедно за първи път в доказване. И така, горе-долу на всички всичко е ясно. Благодаря ви за участието, за вниманието. Пожелавам ви приятно доказване. Много се вълнувам. Надявам се, че това ще бъде наистина принос в световната материя медика и ще видите, че след време от това доказване ще се породят още много други доказвания, защото има много субстанции, които са доказани, ама не са погледнати в тяхната цялост. И да видим какво ще бъде. Много така тръпна от нетърпение. Пожелавам ви всичко най-добро, още веднъж благодаря и до скоро!